Андрония. Много странно име. Откъде е това име Андрония? От баба ми. За мен пеенето е малко като... То носи същата природа, според мен, като молитвата, като тези наричанията дори, които са способни да сбъдват. И предполагам, че това идва от... че толкова много си вярвам, докато пея. Просто го преживявам. И още повече, че нали, когато правиш собствена музика, там вече си се оголваш. И е твоето нещо. Как върват ходовете? Вторика. Ти участваш в някакъв филм, музика си написала към този филм. Кой е този филм и какво е участието ти в него? Филма се казва "Източни пиеси" и е на режисьора Камен Калев и претърпя голям успех. Имаше премиера в Кан. Всъщност нашето участие с групата ни на Секомикс. Как се случи? Камен ме потърси, защото всъщност ни е слушало едно време, още 90-те години. Началната му идея беше да снима София такава каквато е и истинския живот на този негов приятел, който играе главната роля във филма и играе себе си. Той е бил наркозависим и във филма всъщност играе основното не е това, че е бил наркозависим. Той е изключително талантлив художник. За мен това беше много важно нещо, когато Камен дойде и ми разказа за какво става въпрос и като прочетох сценария и че фактически това е истински човек с истинската му история и аз го приех някакси като мисия, че Камен с този филм може би се опитва да го издърпа, да го спаси. Значи в момента, който пипнете там и се получава и влиза повече бръни... На Секомикс се казваме. Това име го измисли един от членовете на групата Тодор Карастоянов. Когато трябва да направя текст върху някаква музика, просто, как да го обясня, просто търся това, което емоционално отговаря на емоцията, която носи музиката, я превеждам с някакви думи. А пък не само аз пиша текстове за Насекомикс. Даже голямата част от най-хубавите текстове са правени от Марий Росен, който е театрален режисьор.
музикант имаш ли някаква зависимост към алкохол или някакви други неща, или към самата музика? Старая се да нямам зависимости. Дори от най-здравословните неща, така да се каже. Аз мисля, че зависимостта е нещо, което не е задължително да е някакъв порок. Ти можеш да си зависим към чашата си портокалов сок сутрин и да не можеш без това. Аз си спомням още, когато започнах да се занимавам с музика, често някой ти казва: обърни един коняк преди това и ще ти се отвори гърлото. Целенасочено се стараех да съм абсолютно без всякакви помощни средства по пътя. Но от музиката може би имам... Сигурно съм зависима, не знам. И затова се старая, нали, да не се самоопределям като непременно, че аз съм музикант и нищо друго, защото представяш ли си един ден това да ти бъде отнето и да няма как да правиш повече това. Повече все едно не си себе си. Случва ми се да бъда в ситуации, в които съм зависима не от нещо друго, от хора, от ситуации. Нали? Никак не ми е харесвало да... Някак си тогава вече нямаш свободен избор. Според мен всеки може да се научи да пее. Абсолютно вярвам в това. Стига да няма някакъв дефект, такъв непреодолим. Трябва да давам примери с себе си. Те са изброими, нали? Още когато реших, че искам да пея, ме порязаха. Веднага казаха: ти не си за тая работа. Отидох на прослушване, на преподавателка. Много така... обосновано ми обясни как е по-добре с нещо друго да се занимавам. И така, но аз толкова силно исках и вярвах, че след като толкова го желая това, не е възможно чак пък да не може нищо да излезе от мен. И така, и в последствие с работа разбираш, че наистина това е въпрос на контрол, въпрос на работа. Какво най-често си пожелаваш за себе си? Пожелавам си за себе си да съм здрава и силна и спокойна и свободна, да мога да съм добра майка. Насекомикс определено със свежа инжекция за зациклилото родно музикално пространство. И както се сещате, следва зарибявката на рекламките.